И здравейте хора, и добре дошли в едно мое ново видео, в което ще... Така, отначало. Здравейте хора, и добре дошли в едно ново мое видео, в което ще отваряме Brawl Pass от моя акаунт, а не... Добре, както да е. А не... Забравих. С Рачо! Да сте... Пускам! Така, днеска с Рачо ще поиграем малко игри и ще отворим целия Brawl Pass, не целия, долу съм го отворил малко, но целия Brawl Pass плюс. И предлагам да започнем, какво ще кажеш? Не муквай. Meanwhile... Добре, ще играем до Showdown, нека да започваме. Аз си купих скина на Cold Pirate Gold и ще играя сега с него. Митко е дал отваля за този скин на Поко. Да, Нърв Поко, какво? Брата Митко, браво. Брат Нърв Поко? Какво очакваш? Гледай. Разбира се, че ще дойде другия, но... Там мухата не се махна тук, брат. Охо, йо, охо! Нърв Поко, брат! Нърв Поко! Не, Нърв Митко по-скоро. Не, Митко. Моля! Нърв Поко! Еми, какво са такова, брат? Има ли живи? Не, само мъртви. Не, О, котио! Котката се опита. Чакай, аз брат хилна. Ето тук да бе. Ой. Рими, дай. О, мъртво си. Давай, браво бе, Поко. Ето го бе. Ама гледай сега с дрива на титаните. Оу! Край, мъртъв си. Трябва да спусаш гаджета. Мъртъв съм. Гледай с дрива на титаните. Пайпер ми е one tap, само да кажа. Браво бе, Лил, бро. Ох, смърдят и ударите. Птиците, те са умрели. Тя си помисли, че мога да убия. Ето one tap. Той ми е на два удара всъщност. Охо. Let's go. Първа победа. Дай плегин. Искаме ли плегин? Еми, явно. И така, хора, абонирайте се за канала на Митко, ако не сте. И за Нарачо също. Да, надявам се да сложи линк за моя канал долу. Ще сложа. Споко. Другото, днеска бях направил едно видео и трябваше, и телефона ми беше толкова загрял, че трябваше да си го сложа в фризера. В фризера? Не можеш ли в хладилника? Не, в фризера си студя по-бързо. Интернетът ми върви на 60 пиксела. Не, оправи се. О, има Крис Зила. Not right now, you little bro. Брото... Чакай, ела при мен, защото Кита мога да еде. Той къде е? Брат, Нървско! Айде, хилване. Къде е Кита? Охо! Чакай са. Ама що покото не удира там къде? Аха! Бинго! Охо! Боже! Какво? Айде, 3. Чакай. Оп! Чакай. Не, добро! Не, пайпане, но! Внимавай. You're joking. Ня. Омага, това е Анджелино! Айде, да ходим да бием Анджелино. Глей са. Глей. Ооо! На колко стар... Ние сме най-добрите. Вече си вдигнах
това колата се го върнахме на 6. Абе брат, осъзнаваш ли, че покото ми е 24 ранг? Окей, бро, you have it. Yep. Вие за стак. Добре. Добре, сега, аз имам тия двата явно. Ти къде отиде, бе? Аха. Да взема една кутия. О! Не, ще да кажа, Виж колко е щастлив, колко е най-щастлив. ще да кажа, че това е флашката. Ще да кажа, че това е флашката. Това е Брук. Флашката. Ох! Дебел! Ох! Козел. А! Не, my little internet is really trying to do something to me. Айде отиваме. Ама да гледай, гледай колко е тъжен! Тъжно! Гледай са! Бум! Браво бе! Ама нърв колко, брат? Аз си казах. 6, 5, 4, 3, 2, 1 идва най-красивото. Майко, викам какво случи. Ето го бе. Чакай. Какво се спълна? Аха, ясно. О, виж! Това е до дъртия, бе. Не, тук има... О, якли коста. Не, чакай. Тя не му стреля. You little bro, you ain't doing that. No. Да. Охо. Не ти препоръчвам да ходиш при колата. Споко, аз и тия ще ги погна най-много. Колко ми каза? Браво бе ми. Не, по-колоко. Окей, както и да е, време да отваряме бропаса. Let's go, ударете един лайк да пожелаете на Митко късмет. Окей, сега да почнем с... Кога ще се падне бропаса на Митко. Блинкове, някакъв тъпин. Кредити ще ги оставя за новия герой, който ще идва. Някакъв октопод, който да. Много пари. Така, сега най-хубавата част. 10 джема и 10 джема. Някакъв тъпин. По PowerPoint. Така. Някакви пинове отново. О, парички. Така, 100 блинкове, които няма да използвам явно. Още някакъв октопод. Охо, 10 джема. Окей. Така, блинкове, пари. О, някакъв спрей на риба балон. Как ти да е? Това не е риба балон. Блинкове. Пауърпойнтове. Още 1000 кредита, които ще ги запаза. 100 блинкове. Още 20 джема. Пин. Пари. Какво става сега това? Още някакъв пин, тъжен октопод. Така. 100 пари. Пин. Още 20 джема. 100 койнове. Пин. Още 100. Джемове. И почти сме накрая всъщност. Така. Блинк. 100 коинс. Още. Плеер икона. Така. Блинк. Пари. Още пари. Опа, взех без камени кредити. Нищо. Така. И сега дойде момента на истината. Ами аз кредити малко тъй. Чакай, ще взема още едни. Буквално ми трябва 6 кредита, за да стана Сатурн 2. Как ти да е? Сега ще ми какво ще направим. Така, първият скин на Санди. Най-грозни от всички. Неон Санди. Така. Най-грозен. На второ място най-грозния. Какъв е това? Чакай. Glowing. Още по-зле. И най-хубавия си от нормалния броупас за мене. Така. Каска. Jellyfish. Така. Перфектно. И титлата Вандал. И я сега още 5 Rare Style дропа, може би. Така. Rare. 3 Rare. Окей, значи явно ще взема още 100 кредита, за да стана Сатурн 2. Готово. Вече съм Сатурн 2, брат. Имам пин. И сега Legendary Star дропа. 3, 2, 1. О, мага, 500 кредита. Тая игра ме мрази. Ще щупа. Както и да е. Окей, хора, и за това ще е за днешното видео. Благодаря на Рачо много, че участва. Ай, фокси, бе! Добре,
И така, хора, това ще е за днешното видео, в което видяхте как отварям мокни ме! Как отварях Brawl Pass с Рачо и надявам се да ви е харесало. И оставете по един лайк и се абонирайте за канала на Рачо и за моя. И айде, чао! И чао, бе! Само за моя. Мокни ме! Окей, както и да е. Абонирайте се за него и за моя канал и айде, чао!